Здравейте, казвам се Пламен Първанов. Състезател съм по бойни изкуства. Притежавам пети дан. Тези тренировки са предназначени за хора, желаещи да се занимават вкъщи. Всяка една тренировка трябва да започва с леко загряване, леко разтягане. Лекото разтягане, това означава без да усещате болка и опъване на сухожилията и мускулите. И накрая трябва да завършва с малко по-сериозно разтягане, по-силово, в което да усетите вече болка и разпъване на сухожилията и мускулите. И накрая тренировката трябва да завършва с малко силова подготовка, с упражнения, които може да правите вкъщи. По-нататък ще ви покажа какви упражнения може да правите вкъщи, каква силова тренировка е необходима за един боец.
Това са упражненията за разтягане. Не от основните, има, разбира се, много други. Сега повтарям още веднъж. Когато ги изпълнявате, не трябва да усещате силна и остра болка. Съвсем леко опъване и разтягане в областта на сухожилията и мускулите. Внимателно, трябва да сте хубаво загрял, зато и по-сериозното разтягане го правите в края на тренировката. Аз съм от поколението, се запалило по бойните изкуства от филмите на Брус Ли. Моя стил е смесен. Стил, всеки състезател и боец се създава собствен стил с течение на времето и годините. Това, което ще ви покажа, е моя собствен стил. Всеки един стил е добър сам по себе си, няма по-добри и по-лоши стили. Практикувал съм редица бойни изкуства, като започнал съм с класически бокс, след това и карате, тайквондо. Накрая се състезавам дълги години в кикбокс, тайбокс. Състезател съм коленко на карате, кикбокс. Там имам добит голям опит. Впоследствие, в течение на времето си изградих и собствения стил.